Нали можеш игуанки акселерат? Вземи това! Аксил? Дали не може да опиташ някой друг? Не! Всичко е пълния ми контрол. Да, но може би има друг начин да спреш. Не! Това е единственият начин. Помогни ми да открия с какво да го цапардосам. Добре, да видим. Търся нещо, търся нещо, търся нещо, търся нещо, търся нещо. Яйцето. О, горкичкото бебче! О, спокойно. Ще те върнем на мама, дори ако иска да ни убие. Да, така е. Ще ни види сметката. Страхотен си, Уондър. Откри идеалния камък, за да размажем този звяр. Силвия, Силвия, Силвия. Както винаги съм казвал, с малко любов можеш да опитомиш всяко едно животно. А? Този камък е яйце, а онзи звяр е майката на яйцето. И върне ли се то веднъж в гнездото, ще се излюби. И майката и детето ще са отново щастливи заедно. И огромната сила на любовта ще превърне звяра в грижовна майка, вместо в летящ предвестник на смъртта и разрушението. Откажи се! Тези гъди-гъди гуши-муши лиготии не са в мой стил. Този път си сам, Уондър. Тя иска да ни изяде. Уондър! Виж, имаме съвсем кратък прозорец от време преди огненият дъх да успее да стигне до нас. Ако искаш да стигнем до гнездото в това десетилетие, това бебе трябва да стигне и да... И защо правиш така? О, то те харесва! Бебето ми! Фу! Живо и здраво е, но сме в изходна позиция. Бързо! Намираме се в капан! Какъв ти е проблемът? Подмяташ горкото бебче все едно е торба с картофи. Изобщо ли не си чувала за родителско чувство? Какво да направя? Бебето трябва да знае, че искаме само да му помогнем. Нуждае се от уверение. Трябва му... Не и това! прегръдка! Само през моя труп. Ето, стига ли? Да изчезваме! Изобщо не съм доволна.